Банда! Това е разклона за Диканя. Спрях тук да ви покажа за какво става въпрос. Чак ще го обърнем така, да се види. Това е останало всъщност. Босненски или белгийски номер ли е? Не знам. Обаче това там е колата. Било е ровер едно време. Поне няма как да дойдеш до тука без да излетиш. Ето за какво става въпрос. Значи от тука, ги мрежите, мантинелата и тук. Сега аз не мога да стигна до него. Обаче гледката е много грозна. Вратите са отворени, не е рязана. Това е заспал най-вероятно. Обаче много зле. Има и разни обувчици там. Обувчици, детско столче има вътре. Тотална щета. Това с нощи става. Айде, стига.